Странно вероятно ще е за всички, че така кардиолог ще говори за хранителна добавка, а резвератрол е една молекула, която колкото и странно да е и на лекарите, но и не на лекарите, които гледат това предаване, от години минава много сериозни клинични изпитвания с значимо влияние върху здравето и добруването на хората. Тоест това е една доста проучвана молекула. Точно така. Има много голям опит личен с резвератрола. Вече повече от 10 години пия резвератрол, между другото. Убедена съм в някои негови ефекти, за които сега ще разкажа. Чисто лично съм убедена, но за други разбрах, готвейки се за това интервю. Метаболитният синдром е едно състояние, в което се увеличават общо всички модифицируеми рискови фактори. Защо се спирам на резвератрола? Хората трябва да бъдат ситуирани спрямо състоянието им в момента. Но и в двата случая, когато са здрави и когато са болни, те биха имали полза от определена хранителна добавка, какъвто, например, е резвератрол. Той трябва да бъде много добре направен, трябва да е трансрезвератрол, затова и наблягаме на резвератрола плюс, защото трансрезвератрола там е в големи количества. И сега да се спра на чисто ефектите върху метаболизма. Има много проучвания на тая тема и те са много сериозни. На първо място самия резвератрол, трансрезвератрола подобрява метаболизма, като подобрява функцията на митохондриите. На второ място резвератрола стимулира липолизата. На трето място резвератрола влияе върху нещо, за което сега много се говори – чревния микробиом. Има много добър ефект върху чисто метаболитните показатели, общ холестерол, ЛДЛ, намалява ги, като увеличава леко HDL-а. Друга голяма тема е свързана при женското здраве с перименопаузата. Резвератрола има силен проестрогенен ефект. Той е растителен естроген и има твърди доказателства, че намалява тестостерона. Затова и това е медикамент изключително подходящ в перименопаузата. Трансрезвератрола копира изпотяването, приливните топли вълни, намаляването на естрогена, на лошото настроение, мозъчната мъгла. В самия период на менопаузата продължава да има много силен протективен ефект. Тогава вече се намесва и чисто съдовата протекция, където няма разлика жени-мъже. Защо? Защото съдовата протекция се дължи на мощния противовъзпалителен ефект на резвератрола. В проучвания намалява изключително силно всички провъзпалителни цитокини, С-реактивен протеин като квинтесенция на асептичното възпаление и по тази причина, тъй като атеросклерозата по принцип реално е вариант на възпаление в някакъв смисъл, намалява съдовата изява и протектира срещу развитие на атеросклеротични промени в съдовете. И още едно нещо да кажа, което е свързано с метаболитния синдром, хиперинсулинемията и обезитаса, поликистозните яйчници. Да. Синдрома на поликистозните яйчници е свързан с хиперинсулинемията много тесно и че не ликвидирайки хиперинсулинемията няма повлияване на поликистозата, ако няма повлияване на поликистозата, няма забременяване. Правени са проучвания с млади жени с поликистозни яйчници, с изключително нисък овулаторен резерв в продължение на 12 седмици. Високи дози, 3 пъти по 200 е трансрезвератрола, с изключително добър ефект върху започването отново на цикъл. Много ви благодаря. Разговарях с доктор Рада Прокопова, кардиолог, специалист по вътрешни болести, човек с личен опит с резвератрола. Много благодаря и аз.